Скъпи гости, уважаеми учители, драги ученици! Имаме удоволствието да ви приветстваме. Добре дошли на официалното откриване на мултимедийния STEM център Черноризец Храбър. Черноризец Храбър STEM Center Worship Opening 환영합니다. Dear guests, welcome to the grand opening of the STEM Center of our school, Черноризец Храбър. Bem-vindos, caros convidados. Gostaria de vos cumprimentar a abertura do novo Centro de Ciências STEM. Desejo a todos muita sorte e grandes éxitos. Bienvenidos a nuestra escuela para ver la gran inauguración del STEM Center Черноризец Храбър. Дорогие гости, добро пожаловать в наш STEM центр. Ние създаваме бъдещето. Това е девизът на нашето училище, който години напред последователно и неотклонно следваме и постигаме. Професионално и профилирано обучение в областите хардуерни и софтуерни науки и графичен дизайн. Единствено по рода си дуална паралелка в България. Внедряване на облачните технологии в образователния процес, сертифицирани Google преподаватели, обучение по модела 1:1, електронно устройство за всеки ученик. Това е осъщественото бъдеще. Поредна крачка правим днес. Откриваме лаборатория за създаване на мултимедийно съдържание и виртуални модели, или STEM център Черноризец Храбър. За официалното откриване на иновативния център давам думите на директора на нашето училище, госпожа Елена Кисиева. Уважаеми гости, се изясни, че нашите деца всъщност са космополити. Те са граждани на света с облачната платформа, с модела, който и тук в училище ни изучаваме, за това, че те могат да комуникират и сега и тук това ще видите, с което сме подготвили да представим нашия STEM център. Туристическа обиколка, която е с готов образователен продукт и която свързва всичко в едно цяло. Това е благодарение на моите прекрасни колеги, за които благодаря. Един голям реверанс към учителския труд. Много им е трудно, особено тези, които не са пряко в училище. Всичко, което правим всеки ден е с мисълта за вас. За това да имате по-добри условия, да успявате повече, да развивате своите таланти, своите възможности, да вярвате в себе си, защото вие ще предавате напред във времето българските ценности. Трябва да знаете историята на България и на света. Трябва да бъдете грамотни и медийно грамотни също, за да може да откарате на своя ред посланията към бъдещите поколения на България и надявам се с цялата грижа, внимание, обич и професионална подкрепа, която получите тук, един ден да останете в България и да работите за нейното по-добро бъдеще тук. Бъдете живи и здрави и на добър час с много нови инициативи, с много нови успехи, с много нови бъдещи спечелени проекти, защото това е пътя. Виждам какво е направено. Виждам, че проекта STEM насърчава учениците за придобиване на знания, умения, които са необходими те да се изграждат като едни достойни хора, които ще живеят през 21 век. Пожелавам ви да бъдете много критични, да бъдете креативни, да бъдете обединени заедно, за да постигате вашите цели. Виждам също безкрайните ви усмивки, виждам тази лъчезарност, която струи от всички вас. Убедена съм, че ще продължите да работите за развитие на мултимедийното съдържание и така както съобщи и вашия директор, ще бъдете в една прекрасна обстановка, за да може наистина да се реализирате като хора, които очакваме да останат
в нашата България. Уважаеми гости, добре дошли! И тук започва вашето виртуално пътешествие из България. Ние сме учениците от 9 клас и в часовете по география изучаваме екзогенните процеси, които формират релефа на Земята. Заедно с учениците от 10 и 11 създадохме сайт, част от който ще ви представим. Който формираме преди 320 милиона години и разкрили пред нас причудливите си форми, благодарение на водата, ветровете и температурните колебания. Поемаме посока юго-изток и пристигаме в пещера Сева Дупка. Приказен свят, сътворен от разнообразни по форма и големина, сталактити, сталагмити и сталактони, обагрени във всички възможни цветови нюанси, които напълно оправдават ласкавото название на тази пещера – подземната перла на България. Часовете по предприемачество ние учим как да учредим фирма, да организираме, планираме дейността й. Нашето мото е „Мечтите ви стават реалност“, защото ние създаваме бъдещето. Живеем в свят, където границите не са това, което бяха. Хората не само могат да мечтаят, а и да отидат където пожелаят. Ние ще помогнем на всеки турист да посети желаното място. Туристическа агенция Черкрафт Тур се позиционира на пазар, в който има голяма конкуренция. Ние обаче ще предлагаме различни видове оферти, с които ще успеем да се наложим на пазара. Ние предлагаме еднодневни и двудневни екскурзии до различни обекти в нашата страна. Един от обектите, които сме подготвили е Белоградчишките скали. Екскурзията е двудневна, включва също посещение на пещера Магура, пещера Венеца, град Видин, изтръгване от град Пловдив. Транспортът ще се извърши с автобус. Продължителността на самата екскурзия е 2 дни с една нощувка. Маршрутът, който сме избрали е тръгване от град Пловдив, град Белоградчик, Видин, пещера Магурата, пещера Венеца и връщане отново в град Пловдив. Цената е 89 лева. Тук може да се запознаете с малко кадри от местата, които ще посетим. Започваме нашето пътешествие. Маршрутът ни е сред Римски езера. За едно ценообразуване от голямо значение наемът на автобусът, както и местата за пътниците. Също така командировките на шофьора. Важни са постоянните и променливите разходи. Постоянните са наем на офис, месечни абонаменти, интернет, телевизия, телефони, а променливите ток, гориво, заплати и осигуровки. В едно ценообразуване се включват застраховката, горивото, наема, командировка. Живеем в едно консуматорско общество, което всеки се надпреварва да купува и да изхвърля непотребното в околната среда. Ние отправяме напълно природосъобразни предложения. Това е правилният избор. А правилните решения, както е казала Маргарет Тачър, или по-известна като Желязната лейди, са като горчивите хапчета. Може сега хората да те мразят, но идните поколения ще ти благодарят. Ние мислим за нашето бъдеще. Ние го създаваме, но няма как това да стане, ако не помним миналото си и ако не пазим нашето сега. Благодаря ви. Тук работи преводаческия екип, който прави английската версия на сайта, който за учениците им от 9 и 11 клас вече са създали. Тоест ние работим върху неговата английска версия. Ако желаете, може да ви разходим върху превода, който са направили. I would like to welcome everyone to the English version of the virtual tour across Bulgaria. For our first stop, we've chosen the Belogradchik rocks, which started their formation 320 million years ago. Тук може да видим няколко снимки. They were created by the elements, those being water, wind, and heavy temperature fluctuations. Сева Дупка is a fairy tale world created by stalactites, stalagmites, and columns of various shapes and sizes.
painted in now with possible color shades, which will justify the flattering name of this cave. The underground parallel of Bulgaria. Here we can see some pictures. Video screen. And from here it will take you about 4 hours to reach the tallest waterfall in the Balkans, Райската скала. Ами това е кабинетът на информационни технологии на част от класа, тъй като са делени на 5 групи. Имам удоволствието да работя с съвременна модерна техника, както стационарни, така и наистина огромни устройства. Учениците ще разкажат за каква част от STEM проекта имат техника. Ние сме групата от 11 клас и нашата част от проекта беше да изготвим визитки, картички, брошурки за туристическа агенция Черкратор, които направихме въз основа на офертите, които ни представиха от 11 клас.